Специално аз съм отнасял много критики и последно за кампанията, която обявихме, която пък беше една абсолютно символична кампания. Ние няма да съберем някакви големи средства. Ние ще съберем примерно 1000-2000 лева може да са. Става въпрос за такива пари. Те започнаха да поставят болници, училища, национални, глобални проблеми. Това е един жест на съпричастност. Както когато през 2007 година при пожарите руснаците изпратиха самолета да гаси, абсолютно безвъзмездно. Нали? Какво трябваше да направят тогава гражданите на Русия? Трябваше да оплюят правителството си за това, че са изпратили самолет в България ли? Това са едни малки жестове, всеки според възможностите на съпричастност, които правим, за да покажем, че сме хора, че сме загрижени, особено за едно световно културно-историческо наследство. И паралелно с това обявихме и кампания за българските църкви, която между другото не е спирала. Всеки, който иска, нали, е пълно с патриоти. Защо има изоставени български църкви? Това не зависи от кмета. Кмета може да организира и да насърчи някой да помогне. Но кмета не може да реши всички проблеми. Така че ако има наистина хора, които са загрижени да отидат, да дарят, има кампании. За болни деца се организират непрекъснато и за хора, които са в нужда. За кампании да иска човек. Просто въпрос на желание.